ще чуя ти една врата при мен. Ей, тази зелената е много синя. Е много силна. И синя, изглежда синьо. Да. Мен трудно. Защо бе дисал градата? Еми, що някакъв? Форми, ебане! Ей, тихо, снимам. Я снимам. Ти ще покажеш на майка си поснимал. Еми, да, как мислиш? Да, свърши много бързо. Ей, пушка е пред мен, бе. Камерата изглежда синьо. Да, наистина. Гледай. Да, и в моята. Но то си е синьо. Почти. Почти. Изглежда като зелено. Али това към боя дисал? Това са мои боя за коса. Я дай нарката. Ей, на цветята, бе! Не дейте. Що? Що това е природа. И ще умрат. Ами, как мислиш? Пази се, бе, Павлин! Аре, отиде. Здравейте, хора! Не знам защо пак съм в тази светкавица. Аз съм Ивон. Това е Стивън от вчерашния клип, който още не съм качила. Това е Виви. А сега... Това е Павлин. Сега снимаш още снимката ли? Да. И прави блог много добър. А пращаш ли ги после на YouTube? Да, естествено. Вече спирай да снимаш. И така. След малко ще запалим още една димка. Която е най-силната. Да, и най-готината. Червената. Извади да покажем на хората как изглежда. Ама ти ето това е димката. Ето това е димката. Да, ето доста така. е голяма в принцип за футболни мачове. Ние използваме за забавление и да се разхождаме с природата. Да. Ето това тук е Врачанската вела алея. Срещу слънцето съм, извинявайте. Трябва да съм така или така, не знам. Ето. Тук в момента ходим, не знам доколко се вижда. Това е нашата Врачанска вела алея. От тук ходиш право до Чайка. Тук също има пътечки, който иска да ходи на пикник, на такива неща. Ето и от тук също може да погледнете колко е красива природата. Ето го виждате. Прадня? Как кога не снимай. Защо? Вижте хора, тук има един тапанар. Хайде, чао. Видите димката. Да се извън скоката. Така, аз ще се отдръпна малко. Пали ми... Опа. Има малко вятър. Оп, запали се. А малко ще почне да изгрива. Не ще видят какво ще стана за сега. Но... Яр да тръгнем към бездомника с димка. Не. Дреше май там до него да я запали. Аре. Ние има белезници, така че няма да снимаме. Но не ни останаха димки за този бездомник. Овайте да вървим. Бегай, след малко да се приготвим и аз да си намеря една тояга, ако това е нещо ръче. Бояди съм земята. Ей, на дървото! Мъкни, бе! Стига с тя белезници, бе. Мама. Сега, в момента, е малко червена ръката. Йо! Изгоря семията, бе. Искам да си мина с ръка.
Не бе, не, ще ми я бъде с костюмчето. Не, че е много костюместа, ама. Колко пари е този костюм? 1 левче? Да бе, мечтай си, това е италианско. Добре, и колко пари? За италиански колко е? Не знам, не помня. Вау. Ми добре, хора, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте един лайк. Абонирайте се. И общо взето е това. Чао!